Стартът, който предстои да наблюдаваме, е единственият в този кръг, при който участниците ще пробягат разстояние от 2000 метра. Ето кои са те. Първи коридор кон Лидер с запрещик Георги Георгиев. Втори коридор кон Кикер с Георги Корколийски. И трети коридор Монет Лавек с Илчо Илчев. Рисаците от седма гара стартират. Кон Кикер повежда, следван от Монет Лавек. Кон Лидер галопира и прави повече от допустимите махове, затова е дисквалифициран от съдиите. След първата обиколка позициите на участниците се запазват същите, въпреки опитите на Монет Лавек да изпревари Кикер. В една от атаките Монет Лавек успява да изпревари съперника си и дори увеличава преднината си значително. Голямата преднина на този състезател му гарантира първото място. И наистина Монет Лавек с Илчо Илчев пресича финала първи, а на второ място остава Кон Кикер с Георги Корколийски.